хора. Извинявам се, че изтеглих първият човек от томболата сам, но просто не се сетих, че трябва да снимам и просто тъкнах до такова ми. Първият човек е, как се казва, Леофант 02. Леофант Z. Добре, коментар. Аз не съм чак толкова към лайковете. Коментирал клипчето. Мен не ме интересува друго. Записа се момчето, ще си вземе наградата. Събнал се за мен, аз съм видял. Момчето ще си вземе наградата, естествено. Той печели така. Добре, после ще го потърся и ще му дам наградата, естествено. Към леки нещо ми се писали. И така. Значи той печели Gun Monkeys. Сега ще тегнем вторият човек от томболата. Който печели Enslave. Добре, без България нещо си. Че той само се блиста. Той нито е само коментира клипа. Ще стъпна клипчето за една секунда. Оказва се, че това не е правилното име и в това не успях и в Steam не успях да го намеря. Теглим друг човек. Така. Place. Така. Добре, хора, ще налайквате клиповете. Добре, сега ще го потърсим в Skype. Секунда. Топът ще го направим в клипа. Да я помисля. Така. Добре. Този пич го знам. Здраве. Печелиш Monkeys. Пиши ми да си вземеш. Така, значи ще потърсим после това Леофан, дето печеля. Това беше от мен, хора. Взето. Ето това са игрите, които ще се теглят нататък. Мисля, че на ден на седмица ще тегля по една игра, ама искам да се абонирате още, за да мога има още време да се записвате. Може да се записвате още. Те ще си получат наградите момчетата, които спечелиха. И това беше от мене, хора. До другия клип, защото аз не съм сигурно много, защото училище и няма да се обяснявам чак толкова си. Това е. Довиждане.